Какво ще се случи? Трябва ли да го трия? Та. Новите ми кодове за отстъпка в OZONBG са ROS7 за 5% отстъпка на периферия и ROS7 Tech за 3% отстъпка на техника. Всеки път, когато ги въвеждате, помагате на канала. Благодаря! Кои са най-любимите игри на децата в днешно време? Fortnite? Не точно. Майнкрафт? Добре, приближаваме се. Ловци на пе... Окей, добре. Спирам. Както и да е, не познахте. Става дума за мобилните игри. Йей! Мобилни игри. Бъдещето на гейминга. Има ли нужда да казвам, че 99% от мобилните игри са пълен траш? Може би не. Но знаете ли кое е по-притеснителното нещо? 99% от хората ги играят и ежегодно милиони влизат в тези игри. Нали знаете, нали? Стартов пакет 100 злато, 5 джема, след това след 10 минути ти свършват и трябва да си купиш още нови, нали? Защото нали в крайна сметка да продължиш да играеш. И пък 90% от игрите с енергия, играеш 5 минути, чакаш 8 часа, за да играеш още 5 минути. Но няма проблем, врате. Можеш да си купиш енергия за пари. Днес ще видим играта изчисти една част доп 2. И мисля, че иконата на тази игра ви подсказва, че с нея ще се губят много мозъчни клетки. Пушулста продава, така че това видео ще има над 20 000 гледания за седмица. И ако наистина има толкова, ще правя още едно видео. И след това още едно видео, ще спасим този канал от умиране. Повече от 50 милиона сваляния, 4,2 оценка. Това просто, тази игра трябва да е топа. А вие ако искате да продължа да играя малумни игри за телефон, ползвайте кодовете ми в OZONBG и Ardes, които ги виждате долу в момента. И между другото, черния петък идва, само да ви напомня, всеки път, когато въведете кодовете, дори да не ви се намали от цената, отново ви помагате, това е, мисля, че най-добрият начин да ми подкрепите, в крайна сметка. Опа, май няма да има рекламки. Упс! Обръсни ме! Окей! Сваляй гащите и се надуфай! Ето, почваме да трием. Изключително. Чакай. Мисля, че прекалено избързвам с първото ниво. А, ако е така... Yeah! Доста готина вредичка. Ня, ако направим... Ето е така... Ето. Че добре, бе! Чакай малко, имам нещо на предвид. Така, окей. На нещо да ви прилича това. Ето е така. Да ви прилича това на някой? Окей, как ти иде? Бум! Вау, колко е щастлив! Обръсахме му брадата и вече прилича на бебе. Стереотипи, брато. Второ ниво. Трябва да направим щастливо цветето, като го изчистим от матрицата. Не става. Еха, наистина трябва да изчистим този мрачен и лош облак, за да дойде веселото слънце. Дай малко, това не е дискриминация спрямо прекрасния лед. В гроба няма лед. Трето, къде са парите? В мобилните игри бих могъл да кажа. Чакай, какво става тук, бе? Охо, добре, извиняй. Ето ги парите, бе. Айде, радвай се. Тук що станах съучастник в престъпление. Това е направо ужасно. Трябва да изкараме джина, да го призовем. Окей. По този начин сега трябва да потъркаме лампата, но няма нужда дори от това. Бая старичък той джин, доста време не се е почувствали тази лампа. Какво прави той? Краде нещо. Естествено. Пари. Естествено. Еноти мръсни. Трябва да намерим рокера. Как ли ще стане това? Ако пустим, може би, метал. 3, 2, 1. Опа, обърках. Това ми е личната колекция. Добре. Нека да спрем с музиката. О, да, със сигурност. Убеден съм, че така стоят нещата в реалния живот. Йее. Използвай въображението си. Добре, също не знам дали ще успея да го направя. Това потвърждава, че Andy Studio също е създал тази игра. Добре, нека да видим какво се крие. Ихи. Ма той астронавт бил бе човек. Много добре. Трябва да се направим селфи. Егати. Трябва ли да го помагаме? Трябва ли да го замърсяваме? Yes! Мале, много е трудно. 8 нива минах, изпотих се. Кво му има на рокера, моториста? Ами, това съм сигурен, че е косачка, между другото. Вау! Но как така Рос се сети? Явно съм гений, предполагам, защото играта е изключително сложна. Това, ако е за 12 годишни, не знам, брат. Кой открадна дините?
Еме, тита бе, много ясно. Ако наистина го изтрия това нещо тук, какво ще се случи? Трябва ли да го трия? Та-та-та-та-та-та-та-та. Беше пранк! Вижте как се преспива приятелката. Много ще ми е интересно, ако мога да изтрия корема и да видим тя какво крие там. А много ми е интересно какво ще крие малкият Тиви под това мече долу. Така. Охо, трябва да изчистим лещите. Не, имам по-добра идея. Аре, що ли ми даваш? Е, тези игри са ужа... Моля, какво? Ужас. Вече не знаеш кое е истинско и кое не е. Трябва да предотвратим божинката да го изкарат от игра. Ей ми естествено, да. О, о боже. О боже, съдията снима божинката. Това е... Добре, добре. Нека да продължим. Те оперираме патладжана. Окей, бе. Ето. Ето. Няма да те режем. Спокойно. Вече си кенгуру. Първото кенгуру патладжан света. Огледалци, огледалци на стената. Кажи ми, коя е най-грозната на земята. Ето, да. Ей, добре, да. Окей, също получи се. Така, трябва да фокусираме. Това беше много трудно, бе, човек. Направо... Не знам, хора, може би и на мен би трябва гумичка, защото не мога да фокусирам качеството на тази игра. Намерете коледното дърво. Чай, какво има зад завесите? Не бе, спокойно, това не е Годзила. Това е коледно дърво, което се усмихва. Е, какъв пранк само. Трябва да забавляваме строителя. Еми, ето. А, ето, Пого. Какво му трябва повече на един строител? Вместо да си върши работата, естествено си подскача врат на полгото и да не си върши работата. Да, трябва да изпълним мечтата й. Окей. How to buy Instagram followers 2021. И какво трябва да правим? О, ма тя отива в Париж, това е толкова слабо. Чакай малко. Окей, това малко не го разбрах. Трябва да помогнем на автобуса да мине през тунела. Ето, правим го на един етаж. Оф, доволни ли сте? Къде е извънземното? Къде е извънземното? Ние сме управлявани от рептили. Иллюминати, масони. Естествено, че човекът също сте. Да-да-да-дам. Извънземно. Я да видим. Ау, триглаво извънземно. Това е малко... Не знам защо има очите на Анди, брат. Това не ми ли приличат очите клепачите на Анди студио? На Анди. Примахти вонята. Ето е така. А, не мога да изчистя семата. Добре, махаме тогава. Чорапа. Мале, не знам, хора. Аз под такова напрежение никога не съм бил. Много стойностна игра. Със сигурност след 5 години ще я помня. Помогни на дядо Коледа. А, чай, то това не е дядо Коледа всъщност. А, мога ли да му... О, чакай, мога да го събори той. Айде на земята. А, ето. Да гледа дядката. Айде. Гледай матч. Гледай как една топка просто безцелно се движи по монитора. По екрана. Това е впечатляващо. Братче, това не е футбол. Но също по същата логика, също това не е игра. Реално. Какво тежи толкова много? Еми гащите му, врато. Надрискал се. Обаче не е вярно това. Няма човек, няма тежест. Я да видим какво. Уха. Мале, спри бе. Госта хотела, който е решил да отиде на Макдоналдс. Че само All Inclusive не му стига. Накара я да плаче. Окей. Да му събуем гащите. Я, о боже. Не. Няма да е пръстен. Крайна сметка смятам, че моят тачен беше по-добър, защото в същото време и той щеше да реве. Кой няма нужда от тая фуния, ли? Ами кучето естествено. Оставя ги тези хора да се оправят. Не ми остава шанс, човек. Ето. Не трябваше да му я махаме, брат. Ти си гнусен. Трябва да помогнем на Ториадора. Естествено, като изчистим това и му дадем любовни боксерки. Да, дори вече бикът почва да се чуди какво става в тая игра и защо изобщо го има това нещо. Трябва да му намерим щита. Ето го е. Изи. Няма как, в такива тежки времена икономията е много важна. После ще си лъсне щита и ще го ползва на битка, окей? Трябва да му помогнем да включи конзолата. Ами естествено, правим така. Окей. Как? Помогни и да слушам музика. О, мале, този кейбъл менеджмент е просто невероятен. Еми, ето, изтриваме това, правим и wireless слушалки. Бум. А, сериозно ли това беше? Какво ми кажа сега? Аз съм създаден за тази игра. И 300 ниво. Приключваме с него. Какво ще правим? А, това е чудовището от ООД. Ето е така. Добре. Може би трябва да изтрием тук. Не. Чакай малко, човек. Може би трябва да стирам бял... Добре, окей, представам. Ето. Това беше много трудно.
Много ми хареса. Страхотна игра. 10 от 10. Там 5 звезди, best game ever. Играта много ли е труда, да. Определено. В смисъл на мен беше много трудно. И така, добре. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим следващия клип. Бъдете здрави!